На 2 октомври започват новините на телевизия Видин с мен Красимира Кръстева. Добър вечер, уважаеми зрители! В началото нека видим по-важните събития на кратко от петък. Държавно дружество ще изгради 66 км от магистралния път Видин Ботевград в участъка между пътен възел Макреш и обходния път на град Монтана. Връчиха трудовите договори на персонала на двата нови социални центъра в Белоградчик. Очаква се те да заработят в средата на месеца. Най-старата културна институция в Видин, читалище Цвят, откри новата учебна и творческа година. Близо 66 км от пътя Видин Ботевград в участъка между пътен възел Макреш и обходния път на град Монтана ще бъдат изградени от Държавно дружество Автомагистрали. Това съобщиха днес от Агенция Пътна инфраструктура. Договорът е на стойност над 1 милиард лева с ДДС. Отсечката е разделена на 5 участъка. Срокът за изпълнение е различен за всеки участък и варира от 28 до 32 месеца. Отсечката между пътен възел Макреш и обходния път на град Монтана е с дължина 65 км и 800 метра и е разделена на 5 участъка. Първият участък, който включва област Видин, е между пътен възел Макреш, пътен възел Бела с дължина почти 14 км. В този участък ще бъдат изградени два пътни възела. Ще бъдат построени редица съоръжения, 8 моста, 2 селскостопански подлеса, водостоци и други. В близост до пътен възел Бела ще бъде разположен контролен център за управление на трафика. Вторият участък е от пътен възел Бела до Ружинци с дължина над 11 км. В него ще бъдат изградени надлез на ЧП линията Видин-София, мостове над реките Барата и Скомля, три селскостопански подлеза. При 50 км от двете страни на пътя ще има площадка за отдих с туалетни, паркинги, осветление и пречиствателно съоръжение. Другите три участъка са Ружинци-Белотинци, Белотинци-село Винище и Винище-обходът на град Монтана. Направлението Видин-Ботевград е приоритетен проект в инвестиционната програма на Агенция Пътна инфраструктура и Министерството на регионалното развитие и благоустройството, тъй като с цялостната модернизация на трасето от Дунав мост 2 ще се осигури бърза и удобна връзка между автомагистралите Хемус, Тракия и Струма. С изпълнението на проекта транзитният трафик ще бъде изведен от населените места, с което ще се повиши безопасността на движението и ще се ограничат вредното въздействие на шума и замърсяването на околната среда от интензивния тежкотоварен трафик. Темата за изграждането на магистралния път до София присъстваше и в дневния ред на днешното заседание на Общинския съвет в Видин. Гласувано бе определянето на депа за хумус и негоден материал във връзка с изпълнението на проект модернизация на път Е79 Видин-Ботевград. Ето и подробностите. Местният парламент даде одобрението си за предоставянето на 15 имота на територията на 8 населени места от община Видин във връзка с изграждането на пътя. Точката породи оживен дебат в залата. За нас е важно след приключване на проекта тези територии, тези площи да бъдат възстановени в не по-лошо състояние от това, което е в момента. Във връзка с това искам да попитам, понеже разрешаваме да бъдат депонирани чисти земни маси, хумус и негоден материал. Бих искал да попитам какво значи негоден материал. И следващо, поради това, че ще бъде сключен договор за безвъзмездно ползване, временно съхранение на земни маси, хумус и негоден материал и, подчертавам думата, и възстановяване със сдружението, което изгражда пътя. Общинският съветник Огнян Ценков откри и други неизрядни текстове от предложението. Ето кои са те. В решението дава се съгласие за предоставяне за безвъзмездно ползване. Безвъзмездно ползване, доколкото си спомня, може някой да ме опровергае, общината може да осъществява само на организации, които са на бюджетна издръжка. Не може да се осъществява безвъзмездно ползване на частни фирми, в случая каквото е това сдружение. И поради тази причина направих справка при изграждането на инфраструктурата на Дунав мост Видин-Калафат,
Тези депа, които са учредени на общински терени, не са били безвъзмездни и освен това е било заложено и рекултивация на терените, които са ползвани там. Адвокат Цецко Иванов също изтъкна някои несъответствия на документа с действащото законодателство. Господа общински съветници, АПИ няма нищо общо с този договор. АПИ е определил като изпълнител това сдружение Северозапад лот 1 за изпълнител. По закон, за обществените поръчки. Да, основният въпрос, който се поставя, всички имаме желание да помогнем. Трябва да се строи този път. За мен е безвъзвратно закъснело, но по-добре късно, отколкото никога. Можем ли да го дадем безвъзмездно или не? И влизаме ли в колизия с закона за общинската собственост, след като ние нямаме информация, сдружение Северозапад лот 1, частни фирми ли са или не са? Ако са частни фирми, безвъзмездно не могат да дадат. Така пише в закон. Председателят на Общинския съвет Геннадий Велков поиска думата и се обяви за положително гласуване на предложението със следните мотиви. Ще бъде сключен договор и в това предложение е посочено и АПИ като посредник между и като избрал изпълнител от това сдружение Северозапад и така нататък. Някой не мисля, че смята, че АПИ не е на държавно финансиране и на държавна издръжка. Освен това, ние, както винаги съм обичал да казвам, създаваме рамката. Ние не можем да влизаме в такива подробности и бъдете сигурни, че кмета и останалите, които управляват общината, са не по-малко загрижени за хората, отколкото всеки в тази зала. Ние не можем да гледаме всички договори тук в зала с запетайки. Може да ги получиме договор, ако ги искаме, и ще ги получим, както ги поиска господин Димитров. Но не може да участваме нито в подписването на договорите, нито в изготвянето. В крайна сметка, при гласуване на предложението в залата, то бе прието с мнозинство. 20 общински съветници гласуваха за, 3 против, а 8 се въздържаха. На днешното си редовно заседание Общинският съвет във Видин одобри финансиране по проект «Заедно за по-добър живот». Гласувано бе издаването на 2 броя записи на заповед в полза на Министерството на труда и социалната политика, които обезпечават авансови плащания по проекта. Проектът «Заедно за по-добър живот» се изпълнява по оперативна програма «Развитие на човешките ресурси» 2014-2020 година и оперативна програма «Наука и образование за интелигентен растеж». По време на дискусията в залата бяха зададени въпроси във връзка с цялостното финансиране на дейностите. Ако има някой, който може да ми отговори, да ми каже колко авансовото плащане и има ли други средства преведени по проекта, от тук става ясно от информацията, която е внесена, че във връзка с епидемията се иска удължаване на проекта до 31 декември 2020 година. Нали, посочат се като причини. Колко средства са преведени до сега от управляващия орган и това е втора запис на заповед, която община Видин трябва да осигури. Има ли разплащания по този проект от управляващия орган? Ресорният заместник кмет на община Видин по хуманитарни дейности и социална политика Борислава Борисова поясни защо е необходимо да бъде направена тази стъпка. Проекта, както знаете, доста сме го дебатирали в тази зала, но екипа на община Видин, който управлява проекта, се справи. До момента са ни верифицирали около 153 000 лева плюс-минус, не казвам точно. За тези, които искат точна цифра, могат да се качат и ще им я кажа. Налага се удължаването, защото управляващия орган дава възможност да продължиме едната програма, дето назначаваме допълнителни хора, да обучим още 50 души и да назначиме на работа 15 души, мисля, че точно за 5 месеца. Това налага втората запис на заповед. Общинските съветници гласуваха издаването на въпросните записи на заповеди в полза на управляващия орган по проекта. Това е главна дирекция Европейски фондове, международни програми и проекти на социалното ведомство.
Бившият кмет на община Видин Огнян Ценков е избран за член на изпълнителния съвет в партията на Цветан Цветанов, Републиканци за България. Голяма част от бившите членове на ГЕРБ, напуснали местната организация, отиват в партията на Цветанов, заяви Огнян Ценков, който бе гост в предаването Пресечна точка. Заявените намерения за участието на видинчани в бъдещата партия Републиканци за България са от месец май, когато Цветан Цветанов идва на среща във Видин. На нея присъстваха предимно бивши членове на ГЕРБ, обясни Огнян Ценков. За първ път тогава се заговори за създаването на нов партиен проект Републиканци за България. Дори не знаехме и как ще се нарича. И тук искам да отбележа, че ние не сме напуснали политическа партия ГЕРБ, това, което се опитват сега пак някои хора да се упражняват върху по наш адрес. Именно защото сме знали, че се създава такава партия или с цел да отидем в друга партия. Ние устояхме своите принципи и на принципна основа взехме своите лични решения. Впоследствие вече разбрахме, че ще се създава този продукт. Огнян Ценков припознава политическата платформа на Републиканци за България и така на 20 септември става част от всички 89 делегати, които присъстват на събранието на инициативния комитет. От област Видин бях аз и Албена Георгиева. Прие се учредителната декларация. Това са стъпки, които са изискуеми във връзка с закона за политическите партии, след което на 27 се проведе учредителното събрание. В учредителното събрание от област Видин присъстваха 50 делегати. На учредителното събрание на 27 се взе решение за учредяване на политическа партия Републиканци за България, прие се устав и се избраха органи на ръководство, председател, заместник-председател и изпълнителен съвет, в който, както вие подчертахте, аз бях избран. Фактът, че е бил предложен за член на изпълнителния съвет на партията не само от видинчани, но и от хора от други региони в страната, Огнян Ценков приема като лично признание за положения труд, като бивш кмет и заместник областен управител. За председател на политическа партия Републиканци за България беше избран господин Цветан Цветанов. За заместник-председател беше избран господин Павел Вълнев, който е български гражданин, живеещ от дълги години в Америка, в град Чикаго и е създал един от големите по мащабите на Съединените американски щати бизнес. Именно това е и показателното в случая, че в този партиен проект се включват и много българи, които живеят в чужбина. Част от членовете на Републиканци за България са хора с партиен опит в други структури, каза Огнян Ценков и допълни, че предстои да се приеме и устав на партията, след което тя да бъде регистрирана в съда. Аз мисля, че изискуемите документи са подадени. От област Видин делегатите бяхме 50 на учредителното събрание, но представените декларации за индивидуално членство и подписите за учредяването на партията бяха над 200. И тогава ще изградим и местните структури, ще се запознаеме с хората, ще представиме лицата, които ще бъдат в съответните ръководства по места, областни структури, местни организации по общини и по населени места. В Републиканци за България влизат и хора, които нямат опит в политиката, допълни Огнян Ценков. В Белоградчик бяха връчени трудовите договори на одобрените за работа кандидати за новоразкритите социални услуги в града под скалите. 20 души започват работа в Центъра за обществена подкрепа, а други 12 в Дневния център за подкрепа на младежи с увреждания и техните семейства. Очаква се двете социални услуги да започнат да работят с потребители в средата на този месец. В екипа на Центъра за обществена подкрепа са назначени управител, по двама социални работници, психолози, педагози, специални педагози и сътрудници за социална работа. Кметът на община Белоградчик Борис Николов посочи три основни причини за провеждане на срещата с новоназначените на работа хора. Основен акцент е фактът, че в градчето под скалите се разкриват нови 32 работни места. Тук сте, както знаете, 20 човека, да не ги броя.
които сте в Центъра за обществена подкрепа, ще връчим заповедите на още 12 човека от Центъра. Това е първата причина. Втората причина, че да можем, доколкото е възможно ние като община, да бъдем полезни на хората с потребности, които да бъдат обслужвани по най-добрия начин. И третата причина, за да можем да възродим, да освежим, да съживим тези два паметника на престъпността в Бълбърчите, за съжаление, тези две сгради, които изчезнаха 600 000 безогледно лева с щуроти. Не са приключени дела, не знам какво ще стане. Това не е важно, каквото и да е дело до края, но тези пари няма да се върнат. Общината ще трябва да връща и тях на Министерството на финансите. Общинското ръководство очаква двете нови социални услуги – Център за обществена подкрепа и Дневен център за подкрепа на младежи с увреждания и техните семейства – да отворят врати в средата на този месец. Услугите са разкрити по проект «Осигуряване на дългосрочна грижа и подкрепа за деца и младежи в риск» по оперативна програма «Развитие на човешките ресурси». Всички ще бъдете назначени с 6 месеца изпитателен срок. Аз не назначавам хора с постоянен трудов договор без изпитателен срок. Като искам всички добре да знаете, че не ви назначаваме за да получавате заплата, а да бъдем полезни на обществото. Така че този, който смята, че е дошъл просто по социални причини тук при нас, няма да се случи. Не ви плаша, съвсем съм откровен. Аз искам на бърталото да се разбираме, защото после да не се гледаме на криво. Този, който смята, че действително е дошъл, просто е така, за да си намери някаква работа за заплата, редно още от сега да не го бъдам после дисциплинар. Проектът се финансира по оперативна програма «Развитие на човешките ресурси 2014-2020 година» за срок от 3 години. След 3 години, ако ние бъдем достатъчно полезни, адекватни и така нататък, ще преминем на държавна издръжка, защото общината в никакъв случай не може да издържа такъв център и никога няма да издържа такъв център. Така че и от това зависи доколко съзнателно си вършим ангажиментите, за да можем да преминем след 3 години на държавна издръжка. Ползотворна бъдеща работа на социалните работници пожелаха и от Общинския отдел социални дейности. Надявам се да няма конфликти между вас, надявам се да може да се стиковате и да направите добро семейство, защото това с социалните услуги трябва да е като едно семейство. Да се правят компромиси, понякога да се замълчи, както се казва, защото всички имаме различни характери, различни нрави и така нататък. Понеделник ще бъде обявен и нов конкурс за незаетите все още длъжности в двете социални услуги, а именно медицинска сестра, педагог и логопед. Видинското училище по изкуства Свети Свети Кирил и Методий с нова придобивка – площадка за обучение по безопасност на движението. Стойността на площадката е 1900 лева. Средствата за площадката по безопасност на движението са отпуснати по Националната програма Съвременна образователна среда, модул Площадки за обучение по безопасност на движението по пътищата. Училище Свети Свети Кирил и Методий е едно от трите учебни заведения в града, които тази година получиха финансиране за изграждане на такава площадка. Изключително ми е приятно, че днес откриваме площадката по безопасност на движението по пътищата в Средно училище Свети Кирил и Методий. То е едно от четирите класирани образователни институции. Другите училища са Основно училище Иван Вазов и Средно училище Петко Рачев Славейков и една детска градина имаме. Площадката ще се ползва както от най-малките първокласниците, така и от по-големите ученици, които ще се обучават по безопасност на движението в отделните извънкласни форми. Стойността е на 1900 лева, тук имаме съфинансиране 20% и стойността, която ни отпуска Министерството е 1520 лева. Ние започнахме с спечелването на проекта да стартираме очертаване на площадката, боядисване и съответно закупуване на пътни знаци.
и надяваме се след време дългосрочен план да обогатиме с закупуване на велосипеди, светофари и други знаци. Според Бисерка Каменова, площадката ще даде възможност децата да се учат на дисциплина, която да спазват като участници в движението. Така те могат да разпознаят и да са сигурни на пътя, като ние ги обучиме да спазват тези знаци, дисциплина и отговорност към техния живот и живота на околните. Нашата цел е да се повишат знанията и нивото на пътна безопасност. Откриването на подобни площадки е ясен знак, че се обръща все по-голямо внимание на пътната култура, споделиха от сектор Пътна полиция. Това е едно много хубаво съоръжение, защото освен, че може да се използва в часовете за обучение на дечицата и да им се повишават знанията, да практикуват тук в безопасни условия преминаването на по пешеходните пътеки, да как да се движат по тротуарите и по пътищата на града. Другото, което мога да кажа, че това съоръжение прави впечатление дори като си минава покрай него, така ще подсеща учителите, че ще трябва да говорят на децата за пътната безопасност. Децата, минавайки от тук, като го гледат, че могат да си коментират разни неща и в междучасията, нали, просто се набива на очи и прави впечатление и подсеща. Така че е много хубаво, че е на открито, че го има. Минаващите също ще могат да го забелязват. Така че очаквам и в други училища, и навсякъде в учебните заведения да има такива площадки. Безопасността при движение по пътищата е важна задача както на институциите, така и на семейството. В тази връзка темата ще продължава да се дискутира в учебното заведение и през настоящата учебна година. Видинското читалище Цвят откри новата учебна и творческа година. В най-старата културна институция в града работят утвърдени школи и състави. Новото през тази година е, че отварят врати две нови школи – по приложни изкуства и по аеробика за деца. В деня на музиката и поезията 1 октомври Видинското читалище Цвят постави началото на учебната и творческа 2020-2021 година. По този повод пред читалищната сграда на площад Динци бе организирано тържество. Сред гостите, които уважиха събитието, бяха заместник кмета на община Видин Борислава Борисова, началникът на регионалното управление на образованието Веселка Асенова, архимандрит Самуил, много родители и възпитаници на най-старото културно средище, което през 2020 отбелязва своя 150 годишен юбилей. За мен е чест и удоволствие да ви поздравя най-сърдечно по повод откриването на новата учебна и творческа 2020-2021 година. И тази есен по традиция нашите врати се отварят празнично, за да посрещнат малките и големи възпитаници, преподавателите, художествените ръководители и всички вас, които водите за добро начало своите деца и внуци. Новата творческа година винаги е съпътствана с вълнение и с надежда. Нека пазим традициите на нашето читалище и да умножаваме неговите успехи. По време на откриването бяха представени и ръководителите на съответните школи през новата учебна и творческа година. В читалището ще работят детска езикова школа, школи по част танци, народни танци, изобразително изкуство, пиано и народно пеене, по творческо писане и драма, детски танцов състав, фолклорен ансамбъл Цвят, смесен хор Видин. Новост през тази година са школите по приложни изкуства и по аеробика за деца. Вече 150 години читалище Цвят е едно духовно средище и събира тук деца, младежи, възрастни, всички обединени от една единствена цел – любовта към народното творчество, знанието, изкуството, културата. Пожелавам на всички здраве, нови идеи, на читалищните дейци, разбира се, много творчески изяви и нека и занапред да носят с гордост името на читалище Цвят, което заема едно от култовите места в историята на нашия старопрестолен Видин. От името на кмета на общината Борислава Борисова връчи поздравителен адрес, пожелание за успешна учебна и творческа година.
Водосвет се здрави и благополучие от служи архимандрит Самуил. Спаси Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое. Победи православним християнам, нас упротивния даруя. За нас е радост, за Виденска митрополия, да сме поканени на вашето тържество, защото винаги всяко дело, което започва с молитва към Бога, то е благословено, то е с потенциал да преуспее. Успех желая на творческата година, господин Елев, на вас, на преподавателите, на всички лица. Божията благодат да е с всички вас. На празника Любомир Илиев връчи награди от петия международен конкурс за детска рисунка «Върхове и богатства» от град Кастел Нови в Република Хърватска. Първо място в международната категория печели Ивайла Бакалова от школа Дъга, а нейната преподавателка Антонина Славова получава благодарствена грамота. В откриването на новата учебна и творческа година се включиха и танцорите от фолклорен ансамбъл «Цвят» при читалището. Дошли на празника, можеха да разгледат и изложбата с рисунки на художниците от школа Дъга, както и произведенията на майстори за наячи, изложени на базара, организиран във връзка с събитието. От 1 до 4 октомври пътуващия фестивал за изпълнителски изкуства «Квартална сцена» гостува във Видин и в Белоградчик. По време на фестивала ще бъдат представени куклени музикални драматизации, ще бъдат организирани детски творчески ателиета. Първите зрители и участници в проявите бяха мълчуганите от детските градини в Белоградчик. През първия ден, поради по-ниските температури, срещата на децата с театралния свят в Белоградчик се състоя в салона на читалище Развитие с постановката «Хитрата лисанка». След представлението децата имаха възможност по групи да се качат на сцената, да заявят предпочитанията си за приказка и в ролята на режисьори и актьори да посочат своите приятелчета за изпълнители. Коя ти хареса? Червената шапчица. Кого ще избереш от тези деца да бъде червената шапчица? Радост ще бъде червената шапчица. А кой ще бъде вълка? Криси. Криси? Ма имаме момче тука. Той трябва да е вълка. След края на всяко представление децата могат да се включат в ателие за изработка на различни артикули. Идеята на фестивал е да гостува в различни населени места на страната и да дава достъп до изкуствата чрез забавни откривателски занимания. Програмата включва ателиета и представления за деца. Гостуват актьори от Артленд, Паник Бутон, Малка театрална компания и фундация Арте Вива. Удоволствие ли е за читалище Развитие Белоградчик да се партнира
по подобни проекти, насочени към творческите възможности на децата? Разбира се, ние точно за това станахме партньори, защото за нас е удоволствие да имаме в града тези чудесни спектакли в продължение на 4 дни. Дадохме своето писмо за съгласие и за подкрепа, с което станахме партньори на Art Office, които пристигнаха при нас с квартална сцена, с четирите спектакъла. Казва се квартална сцена, защото идеята му е да обикаля по места, където няма постоянно функциониращ професионален и театър, театрална трупа, която да е местна в града. Особено за деца. Изданието в момента е насочено изцяло за деца. Програмата е в 4 дни разпределена. Всеки един от дните имаме театрално представление и детско ателие веднага след него, където децата могат да си направят кукли, взаимствани от темата на спектакъла и от различни материали, подръчни най-вече. В събота и неделя представленията в Белоградчик ще бъдат в летния кинотеатър Гъбите. Фестивалът се организира от фондация Art Office, фондация Асоциация, Информбюро. Очакванията на организаторите на артистичните събития са детски смях, забавление и много настроение сред мълчуганите. Входът за всички прояви е свободен. И в края на емисията ни, уважаеми зрители, вижте още веднъж акцентите от изминалия ден. Държавно дружество ще изгради 66 км от магистралния път Видин-Ботевград в участъка между пътен възел Макреш и обходния път на град Монтана. Връчиха трудовите договори на персонала на двата нови социални центъра в Белоградчик. Очаква се те да заработят в средата на месеца. Най-старата културна институция в Видин, читалище Цвят, откри новата учебна и творческа година. Такива бяха по-важните новини в петък, 2 октомври. Благодарим ви, че бяхте с нас. А сега, уважаеми зрители, останете с програмата на телевизия Видин. От дежурният екип на емисия новини от мен Красимира Кръстева. Приятни, изпълнени с много усмивки, почивни дни. През нощта времето ще бъде ясно и почти тихо, минимални температури между 8 и 13 градуса. Утре сутринта на повече места в низините и котловините ще има мъгла или ниска слоеста облачност. След обяд на цялата страна времето ще бъде слънчево. Ще духа доумерен южен вятър, с който ще продължи да нахлува топъл въздух. Максимални температури между 25 и 30 градуса.